считаме, че има неразбиране на параграф 5, 6 и 7 от нашия законопроект, както и неразбиране на член 14 от Закона за нормативните актове. Законодателя в член 14 от Закона за нормативните актове е уредил реда и начина, условията, кога се налагат норми с ретроактивно действие. В алинея 3 на член 14 има една забрана, кога не може да се налагат такива норми. И това е при увеличаване на санкции. Само тогава не могат да бъдат налагани ретроактивни норми. Ние не сме в тази хипотеза. Считаме, че има неразбиране по отношение на параграф 5, където се говори, че закона погасява задължения и заличава права. Това абсолютно не отговаря на истината. За погасяване на задължения, за произнасяне по цесиите, ще се произнесе българския съд. Ние само даваме правен способ на синдиците да запазят активите, докато се произнесе съдът. В момента висят над 800 дела пред съда и само българския съд може да каже дадена сделка дали е нищожна, недействителна и така нататък. Тези текстове, които ние сме предложили в преходните разпоредби, осигуряват активите да не бъдат разграбвани и те да стоят в масата на несъстоятелността, докато се произнесе независимия български съд.